Здравейте, аз се казвам Павел Павлов, ученик на 10-ти клас в 43-та гимназия и днес ще ви покажа най-важните неща за голфа. Намираме се на първа дупка на игрището Света София до равно поле. Когато топката ви падне между дървета или на хълм, трябва да изберете клоп, който е за по-късо разстояние и много да внимавате къде насочвате топката. Това е водно препятствие, което трябва да сме много внимателни къде насочваме клъба и колко силно ударяме, защото не искаме да прескочи грина, но не искаме и да падне във водата. Бункерите са едно от най-гените препятствия. Тук трябва да използвате повече сила, дори ако разстоянието е малко. Това е глина, тук трябва да използваме пътър и трябва много внимателно да преценяваме силата си, за да не изкараме топката извън глина. Искам да завърша това видео, като ви кажа, че дори да не изглеждате като страни, голфът е много изморителен спорт. Когато играете през лятото е много топло, а през зимата става много студено и понеже трябва да ходим с часове на тези километри, лесно се изморяваме. Това е много полезен за психиката ви и е много полезен за здравето ви. Лесно ви успокоява и е забавен спорт. Благодаря за вашето внимание.